Решение за възпрепятстване паркирането на автомобили на лица неживеещи в блок Младост 2 са измислили живущите, а именно поставянето на така наречените антипаркинг скоби, за да можете да паркирате автомобила си на този паркинг, ако не сте живущ в съответния вход. Трябва да притежавате ключ за всеки от заключващия механизъм. Вижда се обаче, че някои от лицата, които не са доволни от това решение, са измислили начин да ги щупят. Според живеещите и работещите в района, антипаркинг скобите са поставени през миналото лято. Причината – в отделни случаи местата за паркиране не достигат. Има моменти, в които е кризисно. И тези, които тук живеят, се налага да обикалят. Това е един-два пъти в годината. Учителите паркират, ние сме 8-етажен вход и местата са малко и хората негодуват. Да. На събрание обаче живеещите не достигнали до едно мнение дали изобщо да поставят скоби на паркинга и ако е така, дали да са на всички места. Се реши кой каквото иска да си прави. Някои от живущите са на мнение, че инициативата за поставянето на скоби започнала от обитателите на вход В, след което се възприела и от съседните входове. Самоинициативата обаче създава неудобство на повечето от обитателите и роднините им. Аз съм инвалид и ползвам често таксито, колата не може да влезе вътре. Лошо, че няма места за паркиране, които дойдат, примерно, до някой път моите деца, няма да дойдат при мен, че могат спрат там, спират улица, чакат оттатък. Не е тяхно. Аз също съм, но тук сестра ми живее във Враца и някой път като дойда и дори от прозореца ми се провикват, не спирай тук, аз мога да спра навсякъде, защото все пак ако е платено, да имат претенциите. А живеещите в района дори смятат, че паркингът е платен. Казват, че си плащат. Като си платиш, дойдат и ти определят мястото и си плащали данък. Сега така ли е, не е ли, аз не знам. Други са на мнение, че в жилищен комплекс Младост може да се види всичко. Враца, Северо-Запад, Дивия Северо-Запад, а Младост е почти на Гойко Митич, е доста опасно за... Ма тук няма нарушения. Не, защото всичко се оправя. Има ли кръжби у мост? Не. И ченгета не идват, защото всичко се оправя по най-бързия начин. Служители на звено инспекторат ще поставят указателни табели, с които да алармират живущите, че скобите са незаконни и ако не бъдат премахнати от тях, ще го направят контролните органи. Дали хората ще се съобразят и ще бъдат ли глобени, предстои да разберем.